Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 17 декември, петък. В първата минута на емисията ето и по-важното за деня накратко. Останете с нас. На редовно заседание съветниците в Петрич приеха поправки и допълнения в две наредби. Наложена мярка задържане под стража за мъж след сигнал за отвличане на жена в Петрич. 250 подаръка на деца от уязвими групи дари семейство от община Сандански. Възпитаници на вокално студио Сгушена звездица, които са и ученици на профилирана гимназия Пейо Яворов, изпълниха химна на училището. При спазване на здравните мерки ще се проведат коледните тържества на школата по изкуства при Народно читалище Братя Миладинови. Габриела Стоименова в емисията Новини за вдъхновението от словото. Отлично представяне на турнир в Пловдив на клуб Профайт Сандански. Редовно заседание проведе днес Общинският съвет в Петрич. Промени и допълнения в две наредби утвърдиха местните парламентаристи. Наредбата за отличията и символиката и наредбата за определянето и администрирането на местните такси и услуги. В дневен ред отново беше и предложението за обявяването на публичен търг на бившето училище в село Самуилово. Чуйте и подробности. С едно извънредно предложение, кворум от 30 съветници започна заседанието на Общинския съвет в Петрич, в който вече ще има група съветници на политическа партия Има такъв народ в състав Ангел Танев, Никола Попов и Йордан Каркашев. Кметът Димитър Бръчков даде подробна информация пред съветниците за мащабите на бедствието в Петричко след дъждовете на 11 и 12 декември, за предприятите мерки, за подадените сигнали към държавните институции и обяви, че възстановяването на компрометираната и напълно унищожена на места инфраструктура ще бъде продължително процес за общината. Кметът информира също, че удължава бедственото положение с заповед от днес. Що се отнася до причините за щетите и сечта в планина Беласица, Бръчков отговори, че това е изцяло в компетенциите на Югозападно държавно предприятие. Димитър Капитанов постави въпрос дали ще бъде заведен граждански иск спрямо адвокат Любомир Георгиев, който обжалва бюджета на общината за годината, заради което за съдебни дела са направени разходи в размер на 1000 лева. В крайна сметка, на последна инстанция делото печели местната власт в Петрич. Председателят Георги Тренчев подкрепи това предложение, но никой не каза каква точно е сумата на направените разноски. Капитанов постави и въпроса за състоянието на пенсионерския клуб в село Коларово, което по думите му е пагубно и поиска общината да извърши проверка къде е оборудването и защо клубът е в настоящото си плачевно състояние. Настоя още да разбере дали действията, предприемани за промени в центъра на Коларово, се съгласуват с общинската власт. Без дебати съветниците приеха с отчисленията и изисквани при депониране на отпадъци да бъдат закупени нови 6 броя контейнери за строителни отпадъци. Приети бяха промените в наредбата за символиката и отличията на община Петрич, според които отпадат ограниченията за номинирането за една календарна година на заслужили петричани, които да бъдат удостоени със звание почетен гражданин или отличие за граждански заслуги. Подкрепени бяха и поправките в наредбата за определяне на местните такси и услуги. Минимално се завишиха цените на билетите за посещение на културно-историческите обекти в общината. 600 лева годишно ще бъде цената пък за фиксирано паркомясто извън синята зона на Петрич. За един месец 100 лева, за 6 месеца 300 лева, решиха съветниците. Съдът уважи искането на окръжна прокуратура Благоевград за вземане на мярка задържане под стража спрямо 28-годишен мъж, образувано досъдебно производство след постъпил сигнал за отвличане на жена в Петрич. Съдът уважи искането на окръжна прокуратура Благоевград за вземане на мярка за неотклонение задържане под стража спрямо 28-годишен мъж, по образувано досъдебно производство след постъпил сигнал за отвличане на жена в Петрич. В хода на разследването по случая е установено, че около 21 часа на 12 декември тази година мъжът отвлякал от апартамент в Петрич 29-годишна жена. За целта лицето използвало два ножа, като заплашило пострадалата с убийство. Против волята и той е закарал в хотел в града. Жената успяла да потърси помощ от случайен свидетел на инцидента. Събрани са доказателства за държане на наркотични вещества от обвиняемия, употребявани от него по време на деянието. След извършване на престъплението мъжът се е укрил, като в последствие бил издирен и задържан от органите на реда. В съдебно заседание прокурор в окръжна прокуратура Благоевград е привел доводите относно наличието на предпоставка за обосновано предположение за авторството на наказуемите със закон деяния. Налице е реална опасност от извършване на престъпление от обвиняемия. Определението на първоинстанционния съд за взетата срещу обвиняемия мярка за неотклонение задържане под стража може да бъде обжалвано пред Софийския апелативен съд.
250 подаръци за деца от уязвими групи дари семейство от община Сандански. Част от подаръците зарадваха още през днешния ден децата, за които са предназначени. С подробности репортажа на Майя Алексова. В община Сандански днес постъпи дарение от собствениците на винарска изба Маруси и Теодор Осиковски за деца от уязвими групи. Дарението е с цел да зарадва децата по случай коледните празници. Кметът на община Сандански Атанас Стоянов приветства дарението и дори раздаде първите подаръци на част от децата. Сега искам само да кажете едно голямо благодаря. Благодаря! Не на мен и толкова, а най-вече на семейство Осиков. Моля да сте живи и здрави. Защото това са основните виновници. Дяди подарък се постигна до вас. И до година пак. А ето и какво каза кметът на община Сандански за това дарение пред нашата камера. За пореден път община Сандански, най-вече чрез съдействието на нашите приятели семейство Осиковски, Маруси и Теодор Осиковски, изключителни хора, които не само за Коледа, а винаги са откликвали на такива социални мероприятия, свързани с добротворителност и благотворителност. Благодаря на тях и тяхните контакти. Отново водеща немска фондация, свързана с социални грижи, с социална подкрепа на уязвими групи, предоставиха за пореден път, всъщност за втори път на община Сандански, както всички виждате, доста подаръци от наши немски приятели. Подаръците са от различно естество, разбира се, за съответните различни групи, от най-малките до по-голямите, малолетни и непълнолетни. Това, което зависи от нас да направим и ще го направим по максимално акуратен и максимално обективен начин, тези подаръци, около 250 подаръка на брой, да стигнат именно до най-нуждаещите такива, а това са децата, които са от уязвимите групи на нашия град и на нашата община, независимо от техния социален статус и техния етнос. Българчета, ромчета, каквито и да са, ние не ги делим, така че ще направим всичко възможно те да стигнат тези подаръци, да стигнат до тези, които наистина имат нужда. От тях имат желание за тях, но всъщност нямат финансова и материална възможност техните родители, техните близки да ги закупат. И ние като общинска институция се радваме, че продължаваме тази добра традиция вече втора година. Убеден сме, че тя ще продължи и занапред. Благодаря най-вече, разбира се, на виновниците, семейство Осиковски, които подкрепят винаги всяка наша благотворителна кауза. С пожелание, разбира се, да бъдем добри, да бъдем човечни, да бъдем такива, каквито ни изповядат християнските ценности, не само около Коледа, не само около християнските празности, а всеки ден така трябва да бъдем, за да бъдем не само хора, но и човеци. Част от подаръците ще бъдат раздадени и на основните училища, за да достигнат до повече деца и да им донесат вълнение, чувство за грижа и топлина и радост за празниците. Възпитаници на вокално студио Сгушена звездица, които са и ученици в профилирана гимназия Пейо Яворов, записаха химна на учебното заведение. Текстът отново е дело на ученици на гимназията и на поетесата Катерина Кирянова, а музиката и аранжимента на композитора от Петрич Светослав Лобушки. За вълнението да участваш в създаването на един от символите на гимназия Пейо Яворов, говорим с ръководителя на вокално студио Сгушена звездица Таня Точева. Училищете радостни са дните ни, щастливи вълни ние в теб растем. Миле ни даваш да летя мечтите ни, на знанието там си ти свещен. Днес Пейо Яворов си се наричаме, с вкусен светъл съвнени.
Без колебание, след покана, ръководителят на вокално студио Сгушена звездица Петрич Таня Точева става част от екипа, който създава химна на профилирана гимназия Пейо Яворов. Нейни възпитаници по-късно изпяват текста по музика на композитора Светослав Лобушки. Сега химнът е факт за гордост на гимназията и нейните бивши и настоящи ученици. Аз наистина съм много щастлива за това, че можех да им помогна. Това е тяхна мечта отдавна и самите те бяха обявили конкурс за текст между самите ученици, да направят текст за химн на гимназията. И тъй като аз и Светослав Лобушки бяхме в журито на този конкурс, честно казано, в тези няколко текста, които бяха подадени, във всеки от тях имаше по нещо хубаво. Просто нямаше как да изберем един, защото пък същевременно имаше и грешки, и затова аз просто предложих да се направи един хубав текст от всички, които бяха подадени, за да може всички деца, които си бяха направили труда да и се бяха постарали да напишат тези прекрасни текстове. Така се създаде един хубав и наистина така завладяващ текст, за който благодаря на Христина Димова, поетесата, която успя да направи наистина прекрасен текст за химна гимназия Пейо Яворов. А Светослав Лобушки... Вие сте познат тандем по отношение на музиката. Абсолютно, и когато директорката ми се обади и ме помоли да разговарям с него, той каза да, разбира се, наистина малко се забавихме, защото той имаше изключително много ангажименти, но въпреки всичко химна е факт. Химна е много хубав. Изпълняват го две момичета, които са възпитанички на гимназия Пейо Яворов, но са и мои възпитаници от вокално студио Сгушена звездица, и кака Ванина Калапсъзова помогна за вокалите, за което много и благодаря. Стана наистина много красив хим. Продължават поканите към вас за да бъдете част от международно жури на различни фестивали. Предстои ли ви нещо като участие до края на календарната година, пандемично отново 2021? Да, за съжаление все още не можем да излезем извън България и затова конкурсите се провеждат онлайн, като сега предстои, приключи онзи ден приемането на заявките за конкурса Соната на звездите в Литва, където ще участва Симон Павлова от вокал студио Сгушена звездица. Тя е на 10 години. Изключително талантливо дете. Надявам се, пожелавам и успех. Аз съм отново в журито. Участват 27 държави в конкурса. Конкурса е не само за певци, и за инструменталисти. Така че ще бъде интересно наистина за всички, дори и за нас като жури. Също така и до края на декември месец се приемат заявки за конкурса в Македония. Тралала, който е наистина конкурс на изключително високо ниво, така че имаме и там участия. Живи и здрави, след нова година тук в България ще участваме и в фестивали на живо, които се провеждат в страната. При спазване на здравните мерки ще се състоят коледните тържества на възпитаниците на Школата по изкуства при Народно читалище Братя Миладинови, град Петрич. Това обяви секретарят на културната институция Вангелия Тренева. Въпреки пандемичната година и наложените ограничения, можем да обобщим, че за читалище Братя Миладинови и конкретно Школата по изкуства тя беше отново успешна, каза пред телевизия Запад Вангелия Тренева. Коледно-новогодишните тържества на децата от Школата по изкуства при Народно читалище Братя Миладинови в Петрич се подготвят месеци, но за съжаление няма да се състоят в големия читалищен салон. Коледни вълшебства, този е надсловът на цялата програма в навечерието на Рождество Христово, която ще представят възпитаниците на Петричкото читалище в отделни дни, а самите им изяви ще бъдат съгласно здравните мерки. Ние всички се приспособихме по нов начин да провеждаме нашите мероприятия, и така е редно, защото все пак на първо място е на децата ни, но както всяка година няма как да пропуснем коледно-новогодишните тържества. Това е традиция при нас
и както казахте, ние ще проведем нашите коледно-новогодишни тържества, но по малко по-различен начин, защото традиционният коледен концерт, в който се включваха всички читалищни детски състави в големия читалищен салон, няма да го проведем там, но ще го проведем в ритуалната зала, по малко по-различен начин, както казах. В ритуалната зала всички читалищни състави ще проведат своите коледни концерти, а те вече започнаха. Първата ни изява беше с участието на Денско Кристал и детски фолклорен състав. В програмата съпътстваща запалването на светлините на елхата на градският площад. Заедно с преподавателите решихме, че това е най-удачният начин и за децата, а естествено за родителите, които ще бъдат в по-камерен състав. И тържествата коледните започнаха още от 13 декември в ритуалната зала с няколко поредни дни на детски танцов фолклорен състав Пролет с ръководител Мария Янева. А сега от понеделник започват и новогодишните коледно-новогодишните тържества на Денс клуб Кристал. След тях ще продължат тържествата на детска музикална школа. Там ще се изявят класовете на господин Светослав Лобушки, клас китара. Участие в концерта коледни ще вземат и възпитаниците от клас мандолина и цигулка с преподавател Тодор Ковачев и възпитаниците на Светла Гочева от клас поп и джаз пеене и народно пеене. И като всяко тържество, след всяко тържество на всеки читалищен състав, ще има и дискотек. Изпратили сме писмо и до дядо Коледа, който ще присъства на празничният концерт на най-малките танцьори. Госпожо Тренева, как именно най-малките ви възпитаници приемат този нов формат да се изявяват без присъствието на публика при условие, че аплодисментите са най-мотивиращото, може би именно за най-малките? Както казах, всички се приспособяваме, но знаете ли, на тях сцената ги влече. Те са свикнали да бъдат на сцената, това е тяхното място, но аз казах, че ще има и камерно присъствие на родителите. Знаете, че друг път големият читалищен салон винаги е бил пълен, но сега сме предупредили родителите да спазват всички противоепидемични изисквания и така е редно. А за децата, знаете, че коледно-новогодишните празници са едни от най-дълго очакваните. Винаги с голяма надежда, с голяма радост ги очакваме, защото носят своят коледен дух. Така е при децата, те още толкова отдавна са се заразили с това настроение. Те бяха първите, които поискаха при всички по всякакъв начин да могат да се изявят, така че бяха много радостни, когато на градският площад имахме възможност за изява. Но и в ритуалната зала също ще се почувства това настроение. Естествено, че ще има и дискотека, ще има и почерпка и те го заслужават, защото въпреки цялата тази извредна ситуация, децата ни тази година се представиха повече от отлично. Дори стигнахме и до Черна гора, участваме в национални и в международни участия по морето, така че въпреки всичко можем да заключим, че годината е успешна. Разбира се, на цялата тази ситуация повече от успешна. Виждате сами, когато дойдохте, да, че наградите се увеличават. И използвам случая да си пожелаем следващата година да бъде присъствена, да бъде спокойна, да донесе повече радост и настроение на децата ни, да отворим ние душите си за повече доброта, за повече надежда и да вярваме, че доброто ще дойде. В следващите минути с удоволствие ще ви срещнем с една млада дама от Петрич, която е ученичка на профилирана гимназия Пейо Яворов и успява да представи достойно както своето училище, така и община Петрич на редица литературни и журналистически конкурси. Габриела Стоименова казва, че професията журналист за нея е магия и след като завърши средното си образование, ще се посвети именно на тази своя мечта. В този репортаж ви запознаваме с десетокласничката Габриела Стоименова. Тя е ученичка в хуманитарната паралелка на профилирана гимназия Пейо Яворов, град Петрич и за гордост на своите преподаватели, лауреат на много литературни конкурси. Страстта на Габи от сега обаче, освен творческото писане, е журналистиката. Габриела Стоименова печели призови места и във формати за млади журналисти. Габи е награждавана и по линия на програмата за деца с изявени дарби в община Петрич. С нея си говорим за вдъхновението от писането и удовлетворението да бъдеш оценен. Като цяло ме мотивира всичко около нас. Животът е моята мотивация. Мога да пиша за каквото преценя, защото когато видя нещо и то ме зарадва, знам, че това е нещо, което мога да изразя с думи, мога да направя магия от него. Обичам да го правя и със сигурност това е моята сила. Как избираш конкурсите, в които да участваш? Като цяло относно темата, когато някоя тема ме впечатли много, тогава решавам да пиша за нея. Подкрепата на кого?
срещаш най-често точно в това творческо поприще? Срещам подкрепата на моите родители, разбира се, подкрепата на моята класна ръководителка Здравка Трайкова, подкрепата на госпожа Станка Иванова също срещам и като цяло на Младежкия дом. И съм много благодарна за всички, които имам около себе си, всички ми подкрепят. Имаш немалко награди в областта на журналистиката и конкурси, свързани с тази професия, темите, които тя разгръща и обхваща. Тук това тръпка ли е или заявка за последващата ти професионална реализация? По-скоро бих казала мечта и се надявам тази мечта да стане реално, защото това е нещо, което ме кара да бъда щастлива, истински щастлива. Защо ти харесва тази професия, Га? Някак си още от малка винаги съм изпитвала някаква тръпка и винаги, особено вие, когато съм виждала с микрофона, с камерата, и винаги съм се чувствала просто прекрасно и съм искала да правя това, което правите и вие, да създавам магия. Това ли е тази професия, магия? Да, със сигурност. Какви ще са темите, с които искаш да се занимаваш? Мислила ли си над това или е малко по-раничко? По-скоро е все още рано да мисля, но много харесвам идеите, свързани с културния живот, с масовите неща, които се случват в нашата община, например. Винаги, когато съм виждала да правите интервюта с тях, винаги съм се чувствала много добре и много са ми харесвали. Какво си пожелаваш, Габи, да ти се случи сега? Какво пожелаваш и на всички наши зрители? Пожелавам на всички много щастие през идните празници, да бъдем много сплутени и пожелавам на всички много успехи и най-вече много здраве. Габриела Стоименова е възпитаник също на Общински детски комплекс повече от 10 години. От малка показва на сцената своята артистичност и креативност в клубовете на детския комплекс. Пожелаваме на Габи да приоткрива всеки ден красотата на словото, да твори и да се реализира достойно в журналистическата професия. Спортен клуб по кикбокс и муай тай Профайт Сандански се представи отлично на турнир, който се проведе в Пловдив. Там участие са взели 4 състезатели на клуба. Последното състезание за тази година на спортен клуб по кикбокс и муай тай Профайт Сандански е било успешно, а отличните умения в спорта са донесли на двама от състезателите втори места в категориите, в които те се състезават. Треньорът Младен Дънгов обобщи пред нас участието на състезателите в Пловдив. През изминалия уикенд, 10-12 декември, в нашия град Пловдив се състоя последния от календара на Българската конфедерация по кикбокс и муай тай държавен турнир, по-точно състезание. Стил, това е най-тежкият стил в кикбокса, като Сандански клуб Профайт за участие записка 4 състезателя в различни възрасти, като първия ни е назначен Жад Алзайтон на момчета до 14 годишна възраст. Той се представи достойно, би се мъжката и на финала загуби от по-опитния състезател и домакин и така извоюва второ място. Следващия състезател, който е ние Николай Янков, той е на юнши старша възраст, 16-18 годишна възраст. Той също извоюва второ място, като на финала отстъпи на по-опитния и по-доказал се състезател. Михаил Рангилов при мъжете до 75 кг категория, на четвърт финала за малко не му достигна да се класира и така отпадна от надпреварата. И най-тежкият ни състезател в категория до 91 кг Роман Белов във втория рунд загуби с технически нокаут от домакина от Сесей Файт град Пловдив и така с това участие той записа първия си в случая дебют, както и Жад Алзайтон. От тук на сетне не чакат нови състезания през идната година, като мислиме за първо състезание да вземеме март месец, 4-6 март в град Шумен. Надяваме се до тогава повече деца да вземе участие, преди всичко живи и здрави, а другото е, както се казва, в случая Божа работа.
Спортен клуб Профайт съществува от 2020 година и само за една година клубът е успял да привлече състезатели на възраст от 7 до 30 години. Продължават своето развитие и успехите им са доказателството за това. За една година мисля, че нали, малко или много сме се утвърдили в тази област и като цяло в община Сандански. За момента сме нали, водещ клуб по кикбокс и като цяло годината ни се отрази нали, малко така изненадваща с тези нали, COVID, COVID мерки, нали, ограничения, но въпреки всичко намерихме така, нали, приспособихме се към тази среда и нали, бяхме гъвкави и доколкото беше възможно, нали, се справихме нали, въпреки всичко това. Като трудност за нали, клуба е, че в момента клуба се издържа изцяло нали, на собствена самоиздръжка. Това ще рече, че нали, от таксите, които нали, заплащат всички нали, спортуващи. И така ще помоля в ефир нали, на озовали се в случая нали, спонсори нали, да помогнат за развитието на кикбокса в община Сандански, за което ще им бъдем нали, много благодарни и като цяло всичко това ще бъде оправдано на състезанията. В момента в клуба тренират 25 души, но интересът към него е голям. Самият спорт е малко по-сложен от останалите и изисква психика, издръжливост и устойчивост. Младен Дънгов има желанието с развитието на клуба да реализира още успехи на състезания и лагери. Остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква да преобладава над страната ни през следващите 4 дни. Събота ще остане с значителна облачност. Минималните температури ще са от около минус 4, минус 5 до плюс 1-2 градуса. Около планините и в централните части на Дунавската равнина ще превали сняг. Ще остане ветровито, а умереният и силен вятър от северозапад и север ще усилва усещането за студено време. Дневните температури ще достигнат стойности от около 0 до плюс 5-6 градуса. В неделя облачността ще се разкъса и намалее до слънчево време. Минималните температури ще се понижат и ще са от около минус 7 по високите полета до минус 1, а дневните от 0 до 5 градуса. Вятърът ще бъде доумерен от запад. В понеделник и вторник вятърът отново ще се ориентира от север и северозапад. Минималните температури ще са от минус 3, минус 4 до плюс 3 градуса, а дневните от 1-2 до 8 градуса. Северно от планините и в североизточните райони ще има краткотрайни, възможно интензивни превалявания от сняг. Така в събития видяхме по-важното от 17-я ден на месец декември. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад и приятни почивни дни. С още новини от Петрич и Сандански ще се видим отново в понеделник.